Продължаваме с вашите поздрави от Стефан Караджата. Още висше време музикачи. За сите руснаци от Стефан Караджата, ето е Малавенче. Има ли руснаци? Ке очека Юзве, дело висше време. Или... Thank you.
vem, vem. Стефан Караджата и неговото семейство. Благодаря на новото семейство 1500 лева и 1000 лева за оркестъра. Нековен състем Дживде. Иле. Сашо и неговата съпруга, подаря на малото семейство 100 лева, нека са живи и здрави. Продължаваме с останалите гости. Ани, патронки. Янис и сестра ми Живка, ако обичат. Айде, Огняне. Айде, я трудно. Обича Буба, Буба, ако обича на дансинге. Айде, принцесо, айде, Буба. Си. Айде, принцесо, айде, Буба. Айде, бе, Стефани, кай ги лянгу. Нурка, види, слухи ли? Губа. Покери се, мали. Атмосфера. От Янис и от Живка. Сина Микелева, за фамилия Руснаци, за фамилия Гегулци. Ево ряки, че му треска Марин Патрононче, Еко Маранче. И за сите гости. Си. От тях му желание атмосфера. We'll be right back.
Danuska Familia.